Различните поколения имат уникален начин на взаимодействие с телефоните. За младото поколение телефоните са играчки, инструменти за социална връзка и информация, докато по-възрастното поколение ги използва главно за разговори и основни функции. Тинейджерите често използват телефоните си, за да се свързват помежду си и да споделят мигове от ежедневието си. За възрастните телефоните служат не само за комуникация, но и за полезни приложения, които улесняват ежедневните задачи. Студентите в колежа често разчитат на телефони и лаптопи за обучение и връзка с преподаватели и колеги. По-възрастните хора откриват радостта от виртуалната комуникация, свързвайки се с семейството и приятелите чрез видеоразговори. Младите професионалисти използват смартфоните си за правене на паузи и свързване с актуални събития. По-възрастните хора се насочват към таблети, за да прочетат новини и запазят връзка с света около тях. Днешните млади хора обичат да споделят забавни моменти чрез социални медии и видеа. В същото време по-възрастните могат да се сблъскват с трудности при използването на новите технологии, но не спират да се опитват да научат.